Мечтите се сбъдват. В началото на младежкия блок ще дефилират прекрасните мажоретки при средно общообразователно училище Екзархен Мин I с ръководители Теодора Петкова и Кристина Христова. Мажоретният състав, който донесе десетки награди за изминалата година, част от тях мажоретките представят пред вас. В техните състави участват 45 ученика от 2 до 10 клас. Парадните състави на мажоретките взеха участие в няколко поредни години в Националния фестивал за мажоретки Мадърски конни в град Шумен. От фестивала през 2011 година момичетата бяха отличени с призовите места в абсолютно всички категории. Аплодисменти за нашите